нищо няма да се знае до края. И сега да видим какво ще ни предложи отбора на Украйна. Вчера изпълниха доста добре съчетанието си с 5 обръча. И днес също така с бухалки спечелиха златен медал в първия финал за деня. За 90 видяхме CR3, една от най-скъпите, които могат да направят състезателки. Чисто изпълнение, за съжаление, една от скъпите им колаборации CR3 с серия за 0,90 тя ще отпадне, защото третата състезателка изпусна и не можа да улови уреда си. Изпускането беше само за 0,50, но цялата колаборация от почти точка 0,90 тя ще падне. Оспорван финал се очертава тук. До този момент лидер е Бразилия с 25-350, второ място за Естония с 25-100 и трета позиция за сега 24-900 за Испания. Виждаме колко са малки разликите между отборите. Подготвени са всички отбори, всички се борят за медали. Много добре комплектован отбор ни показаха тази година украинките. Спечелиха 2 златни медала на Европейското първенство, днес един златен на бухалки, бронза в многобоя вчера, така че много достойно представяне през цялата година за отбора на Украйна девойки, който най-вероятно ще гледаме до година при жените. Такива са заявките от украинския отбор. Тези момичета да бъдат така задържани и качени в следващата дивизия на художествената гимнастика при жените. Много добре изпълнени трудности с тяло. Това е интересни моменти. Да, типично. Трудно с тяло, работа с тяло е много добра при украинките. Чисто изпълнени. Виждаме тяхната оценка за сега 24,100. Четвърти резултат. Това се очакваше след отпадането на тази колаборация и изпускането на състезателката.